Инспекторите на въздухоплавателната администрация ще извършат и насрещни проверки за събиране на допълнителни материали и доказателства, дали е имало навременно и точно предоставяне на информация за закъсненията, както и дали са спазени всички нормативни изисквания и регламенти на Евросъюза, свързани с правата на пътниците при подобни ситуации. Очаква се проверката да приключи до края на следващата седмица, като при констатирани нарушения ще бъдат наложени санкции на авиокомпанията. Оттам пък разясниха, че в петък е имало закъснение на полет София Рим с повече от 4 часа, а закъснението идвало от това, че снощния полет от София към Франкфурт е бил пренасочен да кацне в Мюнхен заради лоши метеорологични условия. Според авиопревозвача това закъснение няма нищо общо с големите закъснения от преди няколко дни с полетите, причинени от форс-мажорни обстоятелства – лошото време в Русия. От миналата събота десетки полети бяха отложени или директно отменени, а в някои случаи се налагаше хората да чакат по 12 часа. С часове закъсняваха полетите до Цюрих, Рим и Милано, Тел-Авив, Барселона, Малага. Нарушен бе и графикът за пътувания до Москва и Санкт-Петербург. Закъсненията на полети от няколко часа заради лоши метеорологични условия са обичайна практика, защото нито една авиокомпания няма да изпълни полет, който застрашава живота и сигурността на пътниците, заявиха от България Air. Оттам изтъкнаха, че както обикновено ще се погрижат за комфорта на чакащите с часове, в случай, че се наложи допълнително закъснение заради лошото време. Министърът на туризма Николина Ангелкова също заяви, че следят ситуацията и ще съдействат на всички, доколкото е възможно. Въздухоплавателната администрация е едно от звената, в които гражданите могат да подават жалби срещу компанията. Вариант също е и Комисията за защита на потребителите, но към момента там няма подадени оплаквания.